Здравейте всички! Аз съм Георги и отново сте с видео рубриката на laptop.bg. Днес пред мен и пред вас стои Acer Aspire 5730Z. Той е на гости в студиото на laptop.bg. Ще ви кажа защо. Защото ако не сте посещавали скоро нашия уебсайт, бих ви препоръчал да го направите. Там се крие отговорът. Този лаптоп в момента може да откриете сред промоционалните оферти на нашата фирма. 1299 лева е неговата цена. Нека видим обаче какво получавате срещу нея. Прекрасен Aspire дизайн, който вече ви е може би познат, леко заоблените му форми отпред, хубавото матово покритие, черният и тъмносин цвят на капака, много изискани. Тук всъщност се крие и разковничето не в дизайна, а в качеството и мощността на машината, която представяме в момента. Тук под капака се крие буквално един компютърен гигант. Гигант, защо ли? Защото той има 4 гигабайта оперативна памет, 320 гигабайта хард диск, на който може да складирате снимки, музика, игри, видео, каквото си поискате наистина. Също така, имате Intel процесор T3200, който работи на работна частота от 2 ГГц, при това има 1 МБ кеш памет от второ ниво. Какво още? Intel също така се погрижили и за видеото, което, както своя собствена памет, разполага с възможност да използва и от общата памет на самия лаптоп, което означава, че в даден момент вие може да разполагате с до над 1700 МБ видеопамет, което е нещо колосално. И така, друго, wireless технология, която може да достигне невероятните, бих казал немислими, 300 мегабита скорост, трансфер на данни, което трудно би могло да се постигне в България, но пък защо не? Имате го, така че нищо не се знае, както е казал един литературен герой, колкото повече, толкова повече. Друго, стандартите 2 плюс 2 USB порта 4, стандартното DVD, стандартен четец за карти, ще си кажете, да, стандартен слот за експрес карта от втори тип. Аз ще кажа обаче нестандартен бутон, тук над клавиатурата, на който има отбелязано едно красиво Е. Това Е ви дава бърз достъп до сърцето на вашия лаптоп, изразено в Empower технологията, която Acer слага в своите Aspire машини. Всъщност тя представлява своеобразно сърце на вашия лаптоп. Наистина, от него може да контролирате както вашите интернет настройки, да оптимизирате работата на самата система, можете да сложите различни видове пароли на данните си, можете да контролирате разхода си на енергия, когато работите на батерия, може да контролирате различни опции, когато работите с мултимедия, когато работите с външен дисплей. Въобще много богати възможности дава тази технология. Е да, ще си кажете, това е все пак един лаптоп за 1200-300 лева. Обаче laptop.bg ви дава към него още шарено картонче в найлонов плик. Шегувам се, разбира се. Това, което получавате, е 3 години международна гаранция само сега и само от laptop.bg. Напомним, че стандартната гаранция на Acer е 1 година за юридически и 2 години за физически лица. Сега обаче с този лаптоп, само тук, тя е 3 години международна, сервизите на Acer. Да, обаче тук няма да се спрем. Защото към всичко това получавате една оригинална Acer мишка. Много красива, стилна, черна, с прозрачни кантове, може да видите всички части, и когато я блъскате от нерви, да видите какво е изпаднало и защо не работи, защо сте я щупили. Да, но това няма да ни стигне, защото днес ние ви предлагаме и тази невероятна Таргус чанта с доживотна гаранция, в която може да носите всичките тези чудесии. И така, тук стоят 1300 лева. Нека ги наречем 1300, дано не ме чуят шефовете за този лев, който си добавям отгоре. И така, офертата laptop.bg, ние ви чакаме. Аз съм Георги,
Acer Aspire. Чао!